Какво става, хора? Аз съм Сокереса и сега сме в Ендрагода и ще снимаме едно клипче, ще покажа развитието ми с новия факшен. Ето го факшена. В него сме Ники, не мога да кажем то, Верко, Сокерес, Рато Геймс, Дедман и някакви други за Power. И Евил някакъв си тук. Абе, има хора. И сега ще ви покажа нашето развитие за един ден. С другия факшен. С нашия факшен, не. Значи... Какво става? Значи това ни е хома. Гледайте го. Мен лично много ме радва. На първия етаж има някакви честове, такива глупости. Сега ви покажа ендър честа ми. Имам 17 ключа, където ще си направя един клип, дето ги отварям. И Golden Apple, спаунер имам тук някакъв, блокчета и да. Сега ви покажа фулките кои са, защото ние сигурно нямаме много фулки. Имаме ли фулки, бе? Ало? Да, и в мен с разговор са Никито, Иц, Киров и Верко. Ето ги фулките. Това Иц, Киров и то Никито са ги рейднали с гличи. Да, тъпичко. Значи това е първият етаж. На втория етаж утре ще направим аутобрилъри, където Ники се занимава с тях. Той си каза вече. Да, те изляха от дискусията. На третия етаж виждате, че имаме спаунери. И тези спаунери са на крипери, където аз и Верко ги купихме. И тук има АФК системка. Значи сега покажа стата. Парите ми да приключвам. Имам 48к, където бързо ще ги нафармим. Това стат аучери имам 0, смелтинг 14, акробатик, абе си ги видите. И общо аз съм 673 лево. Така, какво ще ви показвам? Значи тук има някакви рандом неща, в смисъл от евентите, някакви такива глупости. Тук тези пошенки са само от Corkscrew, базата му, защото ние му в смисъл рейднахме му пошенките. И няма много пошенки, ама ще свърши работа. И да, хора, мисля това да е за клипа. Другите комо е нещо друго. Показва макро бейс горе, хом горе, а не. Чекай сега. Тъпеме от вън към ту. Сега ще го накарам да ме телепортне в стените. Аре. Тъпа Верко. Така. Home е до world и сме го направили така, че да не се рейдне, да не може да се рейдне, смисъл. Да, виждате, тук има някакви глупости. Не знам какво са правили. Значи ще правят една стена от сега от тук и от тук и от там. От тук и от там. От тук няма за какво правят стена, защото тук е world border и да, няма смисъл. Какво ще я кажа? Това факшен ми се развивам вече. В смисъл другите факшени, не знам, много хора маднаха факшените, ама аз просто не приех.
Да. И да, хора, това ще е за клипа. За другия клип сигурно чакайте PvP, ако серверът не лагва. Или да отварям тези 17 ключа. Да. И да, това е за клипа и чао.